Ще представяме на вниманието на нашите зрители след малко най-новата ни технология, QR-кода, през който ние задаваме въпроси на нашите зрители и те ни отговарят. И темата ще бъде, според вас, какво е положението на естрадната музика в България? Оценете състоянието на българската естрадна музика днес. Това ще е въпрос. Той излезе вече. Ето го QR-кода. Да, нашите зрители могат да го... Отговори. Сега, първата стъпка, само да кажем за те, ако е мижа в интереса, според тренда... Това вече влезе като определение, мижа ако, в интереса. Да, ако състоянието е мижево, ще, според зрителите ще дадете надолу. Бутона надолу, слайдера надолу. Мижа. Ако не смятате, че е мижа в интереса, ще дадете слайдера нагоре, уважавайте, за да се отключат следващите възможности. Да, и след това вече ще имат възможност с зрителите ни да дадат и по-детайлен отговор според зависимост от това дали смятат, че нещата са окей или пък, че не са достатъчно окей, за това какви са причините за актуалното състояние на естрадата у нас. И понеже ти в крайна сметка имаш допир през всичките събития и неща, които организираш, ти какво мислиш по тая тема за състоянието на естрадата днес? Като говорим за естрада, имаме предвид... Естрадната музика, изпълнителите, естрадата... интереса към този жанр, включително... 70-70 на миналия век. Мисля, че е много добър продукт, но не се продава по правилния начин и не се маркетира по правилния начин. Ако всички тези изпълнители са под някаква, да кажем, обща шапка или общ агент, който ги управлява, най-вероятно ще имат много по-голям успех. Виждаме, че когато са заедно, са по-склонни да напълнят зали и някакви събития. Освен когато решат да се разделят. Освен да когато примера, създават скандални ситуации, да. По примера на има там едни шоута на звездите от 90-те, които може би по-отделно те няма да съберат никой, но заедно пълнят пристанището на Бургас и там има едно събитие такова. И може би това е начина тези събития да станат актуални отново и да събират таргет клиентите си. Да, да, имате една концепция, нали, това казваш, да бъдат концепция, една концепция, една стилистика на движение. Точно така, за да може да се насочат към реално хората, които ги харесват. Да, и хората да могат да изберат. Поколения, но в момента нещата не достигат до таргет клиентите им, най-общо казвам. Вие ти какво мислиш? Много е важно, според мен, най-накрая да има такава професия агент, който да се грижи. Той за... има. Той има, но знаем, че само някои могат да си позволят, че нямаме още и като че ли култура изградена за това. Но трябва да има един такъв човек, който да има общия поглед. И точно както казва Митко, тези хора са страхотни в това, което правят. Ние сме израснали с тяхната музика, пеем тези песни. И със сигурност хората имат не само носталгично чувство към това време и към тази култура, но и децата им също растат с тези песни, биха имали интерес да ги видят всички заедно на една сцена. Така, когато са оставени поединично, естествено, всеки има и някакво его, нормално е, това са звезди. И в един момент стават едни такива обществени скандали, от които в крайна сметка никой не печели. Да, малко по-късно ще чуем към днешна дата всъщност какво е развитието на въпросния скандал между Кичка Бодурова и Панайот Панайотов. От самата Кичка Бодурова предстои ни да я включим на живо от морето, където тя вече е имала, а и предстоят концерти. Надяваме се, че и вие ще се включите с своята оценка и своето мнение, сканирайки QR-кода. По въпроса как оценявате състоянието на българската естрадна музика днес? Пак припомниме, може да го сканирате с камерата. Ако сте с Android, изберете Google обектив. Ако пък не ви се ползва телефон, просто влезте в браузъра на вашия интернет и напишете чуйте.ме/ преди обед и директно ще ви отпратим към интеракцията. А сега ви предлагам